Курт Инжиниринг разполага с 65 работници на 34 000 квадратни метра открита и на 11 000 квадратни метра закрита площ в организираната индустриална зона на Хайрабулу. Фирмата е основана през 1963 година от Хасан Басри Курт, малка работилница от 80 квадратни метра в центъра на града и започва да се занимава с производство на ремаркета и строгарство. Днес ние изпълняваме изискванията на нашите клиенти с усмивка, бърза доставка и експертен персонал, поставяйки удовлетвореността на клиентите ни като наш приоритет. Ние неуморно продължаваме да разработваме продукти, проучвания и разработки с софтуер, разработен по най-новите стандарти, за да произведем модерни и високотехнологични селско-стопански машини. Имаме капацитет да изработим 4500 бройки машини на година с последен модел CNC машини и роботи, приоритизиращи ефективност, издържливост и безопасност при употреба. Благодарение на нашите принципи, основани на качествени материали, високи технологии и перфектна изработка, ние предлагаме издържливи продукти, които ще служат на нашите фермери дълги години и се използват лесно. Благодарение на близостта на нашата локация до европейските граници, пристанището Текитрак и железопътни линии, можем да изпращаме нашите машини в цял свят с лекота, като към момента изнасяме за 19 страни. С клонове и сервизни офиси в тези държави, ние се утвърждаваме като качествена и надежна марка, търсена в цял свят. Нашето име се чува с гордост в и извън страната, с нашата запазна марка и сертификати за качество. Основната цел на Курт Инжиниринг е да запази позицията си на основен поддръжник на фермерите с помощта на нашата динамична и разрастваща се структура.